Здравейте, аз съм Шаро Хикси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и пробваме новите състезания, които са с стънтове. Виждате, даже екип имаме. Това може би е ново DLC, не знам как се говори точно, просто имаше нов апдейт, който е брутален. И в момента виждате, имаме си костюми, нали, специални за това, имаме си нови коли, които ще покажа може би в някой клип. Ето ги новите коли! Вижте за какво става дума. Аз съм си обаче с моя джестър. Състезанието е дълго 5 мили. И вау! Направено е по напълно нов начин. Мале! Това е специално от Rockstar. И вижте долу как го изписва. Те GTA направиха някаква супер брутална. Тука дрифт. Това ми прилича вече на МТА. Лол. Не е ли така? Мале! Влязох при напълни рандом хора, така че... ще бъде късмет ако спечеля, защото... сме много наистина. Аз не виждам нищо пред себе си. Леле, защо трябваше да включвам на first person? Не, брат! Не. Фак. Тука някой здравата... ме обърна. Не знам, не мога да видя колко човека сме. Разконцентрирам се. Леле, брат. Какво ме направихте, бе? Пичове. Пети. Какъв е този звук, бе? Майко мила. Хора, тия състезания са брутални. Но е готино. Айде, уляля! Бай бай, my friends! Второ място! Ще бъде много добре, ако завърша на второ място. Все пак това ми е първото състезание такова. Ау. Вижте какви са добавили, бе! Наистина, Rockstar знаят какво да правят. Много готини състезания. Може само да им благодариме. И бустове вече, леле майко! Тия са направили играта трепач. Спри! Fuck my life, прескочих го! Йоу, 8 място. Спри! Ох. Стига де! Еба ти тъпя късмет имам, хора! Сериозно! Не мога да повярвам! 13-то място от 16 човека. Поне искам да си взема тъпия чекпоинт. Добре, взех го. О, разочарован съм, честно да ви кажа. Бях толкова добре в началото. Спейса. Добре ги взем вече горе-долу. Ей! Това беше интересно. Не го очаквах да ме спре. Тука леко го изтървах. И винаги има в хора тия състезания, което е много готино. 10-то място. Не, брат, не. Стига, бе. Бориме се за някъде по-напред. Така, брат, че моето си е къстъм таратайка. Леле, дано тия ги спляска това. Не мене! Днеска... имам брутален късмет. Да, но това ги спляска и айде. Мене ме направи на кайма. Добре, 12-то... не съм чак такъв ретард, бе! Все едно не съм играл до сега състезания. Брат, леле! Гледайте моята кола, какво прави, бе! Стигате, то не е честно! Моята кола е твърде бърза! Да си имам проблемите. Какво е колата да ви е твърде бърза? Излагация. Брат, ще те блокна пак. Каквото ще да става? Не! Леле, твоята кола не прилича на нищо. Аз да не говоря за моята, защото не че моята много прилича. Пази се! Не бе! Ама не ще убия някой.
Колко чекпоинта, майко, малко останаха. Лол. А, окото ми! Не виждах. Еми, това ще бъде разочарование за жалост. Първо състезание. 13-та позиция, нямам идея защо така. Какво? Аз попаднах под картата за мъничко. Иначе си е готино състезанието, никой не може да отрече. Само че следващия път няма да взимам къстъм клап. Еми, 12-то място, рип. И добре, продължаваме с второто състезание. Сега да видим коя таратайка да вземеме. А, вот, ние имаме само две. Честно да ви кажа, мисля да си взема пак джестера или тая. Всъщност, тази ще си взема. Каквото ще разстава. Тим Зелено, Pro Racer, да, няма що. С 1,95 загуби. Тук имам нещо цепнато. И сега... Let's... Do it! 3, 2, 1... Дай! Брат, защо сяпака, бе? Омага. То спичи, че... What the fuck? Втори! Трябва да се реваншим запреди. Не, брат, не, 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 не. Защо всеки път аз трябва да се... Ок, сорка. А, брат, няма да се разберем, спри... Мамо! Какво е това, бе? Ооо, ще бъде супер яко. Къде влизаме? Ооо, блакчето на ужасите! Let's go! Къде трябва да... Право в това. Хе-хе! Това е наистина много готино! Още буст! Чекпойта във въздуха! Ааа, тук много гадно са го направили да се излиза. Много гадно са го направили да се излиза. Трябваше да се продължи стеничката. Но какво да се направи? Това мисля, че на две обиколки. Леле, това не ми хареса. Надолу, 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 надолу. Добре, зеко. Пак избрах много бърза кола. А, това... Изкарам я къла. Трето място няма да езде, но този път сме много малко хора. Че... Мама мия, загледах се. Четвърти. Ох, добре, браво, че то се хвърли, защото... А също... Кво? Трети? А, добре. Брат, изчезни. Биколка? Не. Седмъничко. О, боже, къде отиваме? Абе, кола... Не, не сме направили обиколката. Е, сега ще направим. Спирачки. Добре, газ, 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 сега. Я. А, не, не и сега. Вижте колко чекпоинта остават. Мислях, че имат много повече. Това ще ни уби с курса. Не, брат! Мара, разкарай се от тука. О, трябва да влезем в това. Пълна газ. Йоло! Това е наистина много яко. А, фак. Не! Чакайте, че аз се малко полях по... Това тунел, че много ме радва и за това. Джамп! Малко накриво. Е, това вече. Една обиколка. Мале, то пич отиде на майната си. Аз брат, че го взех. Той отиде от другата страна, супер. Ей, тука. Нали? А, не и тука. О, боже. Нямам... Никаква преценка. Ето го. То си има такова отгоре, ба, защо се лъжа, че... Сега, сега, сега и през цялото време повтарям сега, пак то не е сега. Тука преди ме блъснаха мазно.
И отново влизаме в тунелито. Дайте да го направим на first person. Нали, може да бъде малко по-трудно, но ще бъде по-яко. Не! Няма да го цена, чакайте, че така не мога да прецена. А. Оу. Ма яко, мега якото изживяване. Не! Ох, добре, макна го върз пръсана на време. Тук обаче няма да го слагам, защото не знам къде ще отида. Надолу, надолу, надолу. Така, ще го взема ли? Добре, взех го. Някакво, аз не знам как. Това ще ми убие скоростта, гледца. Газ сега. И настигам втория. Има ли шанс да се надяваме? То даже и първия, де. Аз преди тук се хвърлих. Ако не се бях хвърлил, сега можеше да ги настигна. Айде, брат, хвърли се. Опа! Това беше малко рисконно. Фърст пръстъм в този очито. Време за излитане! Надолу! Защо камерата така ми отиде, бе? Нямам никаква идея. Настигам го, настигам го, настигам го. Оу, да! First person! Включи се! Не ми дай да си включа first person! Оу. Чайте, така обаче нищо не се вижда пък. Още мъничко остана. Еее, ще ме бият за мъничко! Аре брат, падни, моля ти се! Властни се нещо! Ето го и финиша. По-бързата кола! Ще спечели! Не! Второ място! Йес! Еее! Добре! Това беше наистина много напрегнато. Та хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, харесало, усетите ни коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!